по-далеч от дай. Ти преди това имаше предупред. Но това е съвсем различна тема. Мали това с твоето отношение, никой не го е без аз това имаш отношение. Ами тогава ти защо се мешаш там, където аз имам отношения? Ти защо се мешаш там, където ти нямаш отношения? Ама аз не се мекам никъде. Точно това правиш. Не, ти точно това правиш. Какво правиш? Това да се чувства. Това е с тебе, това. Това е, никой нищо не се почул. Пак дай си двамата зад гърбовите на това. Това е факт. Ами, може да си сигурна, че аз няма да си легна с нея. А това Дани какви нараци има и така нататък, си е негова работа. За да не става такива неща тогава, аз бях подписал отношения и по приятелски, по не знам си какъв начин да Гледате малко. Аз ти вярвах нашите колко. Ама аз не съм гледала малката заради Дани. Знам, просто имате коренно различни мнения за себе. И ме и аз. И аз ме не за друго,